Двигател с вътрешно горене. Двигателят с вътрешно горене е вид топлинен двигател, който изпълнява определени цикли. Въпросните цикли са 4. Първи такт. Той се изпълнява от горна мъртва точка до долна мъртва точка. В този такт се отваря смукателния клапан и буталото смуква в цилиндъра горивна смес. След достигането на долна мъртва точка, смукателния клапан се затваря. Втори такт. Вторият такт е от долна мъртва точка до горна мъртва точка. В него буталото сгъстява въздуха, при което се предоставят благоприятни условия за изгаряне на горивната смес. За да се възпламени горивната смес, е нужно да се подаде искра в определен момент. Трети такт. След запалването на горивната смес, следва работният такт. От енергията, която се е отделила от изгарянето на горивната смес, буталото се изтласква надолу. Четвърти такт. В четвъртия такт се изхвърлят изгорелите газове. Буталото се изкачва от долна мъртва точка към горна мъртва точка и избутва отработените газове през изпускателния клапан. Сега ще ви покажем записи на някои от тях. Време е и за 6-цилиндровите двигатели.